И сега с последния вече ставаме най-почетеното и най-почетените дечеци. Вече музиканти не се оправят с него. Тази аз ще си бягам. Аз ще си бягам. Тук става че много трудно. Така, вече продължаваме с Чичото на рожденника. Дава 20 лева. We'll be right back.
сваляш обувките, за сукупци да чукаш барабаните. Ала тъм леска! Сваляш обувките! За сукупци да чукаш барабаните! Ала тъм леска обувките добър! И тогава вече 100% си дадем парите. Можеш, можеш! 60! Момент само, прави една поръча за мене с обувките. Ала тъм леска! Да не отиде на среща. Къде отиде певицата? Ей, ей, тук съм, тук съм. Къде ме не мога да видава? Ти закриш те къде. Няма на въздух съм. Аааа, тук е друга да прави. Знаем да ще ти бъдам. Нямам ти пари ще дадем на тебе. Да знаеш. Нямам ти пари ще ги дадем на тебе. Браво! Защото той ме накара да се сваляш обувките. Той! Така, продължаваме с Айде Чалар. Айде ти! Айде ти, вярна! До! Ало с чанта е къде. И после на Oh,
Thank you.
Thank you.
дайте да бъдем чавана, защото нещо на ме ги жандая да прекратим на бързо. Не бъде сладо, не е сладо! Батко, толкова сможи момчето да е жив и здрав, пак свири, толкова сможи! Толкова сможи! Кова сме? 300! 350! Ти си!
за всички най-добро пожелавам. Хайде, лека радост по всички! Живар! Лека нощ! Лека нощ! Ай! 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 Ай!